вечеринка. Пуста наша пена, пустите и превземки. Откак се е заговорило, че ще има вечеринка и че нейният Йовчо ще казва стихотворение, хукнала е като луда из село и като почнеш от Джанков вирчак, та до гробището. Човек не е оставила да му се не похвали. Наш Йочко той, наш Йочко онуй, че като му дали стихотворението да го учи, затворил се в новата стая и до тъмно чял. Че как още на втория ден го научил цялото и го казал пред всички след вечеря, че как баба му посегнала да го целуне, та съборила гърнето с боба и попарила котката. То хвалби, то преструвки, да им се не наслушаш. Да ми е стихотворение като свят поне, ами за магаре се разправило в него. Види се, за подигравка са му го дали даскалите, защото тейко му едно време все с магарета се разправиш. Пие из кръчмите и като излезе, качи се на магарето, върже му въжето за кръста си, та като падна от него, той да си лежи дори да изтрезнее, а магарето да пасе наоколо и да го чака. Майка е, чедо е, да си се радва, ама дано и ние сме ги имали пък. Наш Динко, кога беше колко нейният Йовчо, 2 пъти е чел апостола в черква и Исо държеше на певците. Ама чула ли си ме нявга да разправям щяло и нещяло и село? Учи го Булка Денковице, учи го това доте, че дарбата му е голяма и глас има като звънче. Един поп ще стане от него, че и дрипите му ще попуват, ми думаше поп Глигор тогава. Ама като не бехме възможни, да имаше как да го пратя в Бачковския манастир, нямаше сега да ходи и да си блъска блъските из гората. Ама орисница пуста. Тъй приказваше в навечерието на вечеринката, която учителите готвеха да дадат срещу водици, мокра Иваница на комата си вела глухата и крещеше, да се чуваше из цялата махла. Вечерта срещу вечеринката даде Господ хубаво време. Ни студ, ни вятър, ни нищо. Хаджи Дончовата топола штръкна нагоре като минаре, хич не пошевнуваше. Ама нали сме пусто вдол? Уж ясно е небето, а село сглъхнало и тъмно, като в картичина дупка. Само училището светеше отпред и хора прииждаха. Наша пена, то се знае, най-напред е дошла и най-отпред седнала. Току до самата сцена го речи. Билетът ти бил по-назад, ама пред нея се случил дълъг пейо. Аз рекла, съм дошла тук на вечеринка да гледам, а не на дълъг пейо Рошевия врат. Хукнала си до вкъщи, донесла си столи и се натъкмила на първото място до попадията. На него ред бяха още и попът, стария даскал Минчо с дъщерите си и писарката. Седнала там и пена, ама все нещо я не сдържа и все се мушка в стаята на даскалите да види какво прави Йовчо. Първия път му обърсала носа и косите му пригладила с плюнка, втория му закопчала горното копче на панталонките, потупала го по гърба и пак се върнала да седне. Чукаха по сцената, тропаха, притичваха се през публиката дечурлигата за забравени вещи, най-после удари третия звънец, завесата за скрибуца и се дигна. Ама единият и край отиде по-нависоко, а другия увисна надолу. Най-напред децата изпяха една песничка, след това младия учител изсвири нещо на киман и след това изведнъж се потопорчи на сцената като лулугер и Йовчо. Йовчо пени. Щом го видя майка му, и тъй си остана с отворени уста. Изправи се Йовчо, разкопча си копчето на панталона, пак го закопча и като загледа в чича си не на сенегалеца, подсмъркна веднъж и без да се поклони, извика колкото му глас държи. Магаре! Чичо Монено, като чу тая дума, сякаш чук го тупнаха по темето. Сви се на кълбо, надзърна крадешком дали още го гледа хлапето, извърна се да види дано има некой друг зад него, за когото да се отнася думата, и занемя на стола си. Публиката се закиска, заизвива се назад и смути за момент малкият декламатор, който се окопити пак, премести погледа си върху дяда попа и извика пак.
Магаре. Стихотворение от В. Иван Стоянов. После опъна шията си като книжно фенерче, прилепи ръце до краката си и започна бързо и всички сили. Кой каквото ще да казва, ала умна съм глава, май ушите ми са дълги, но беда не е това. И спря. Публиката отново се развесели, някои изръкопляскаха, а Иванчо Маймунката се обади. Длъжки са ушите ти, ама нищо. Тя, майка ти, нема вече да ги дърпа. Мълчи, бре. Твоите малки ли са? Я ги виж, като тиквени ластуни са увиснали. И съска буля пена и пак се вторачи в сина си. Сссст! Сопна се даскал Минчо. След това погледна към малкия и рече кротко. Браво си, очко! Браво с момчето ми! Карай сега нататък! Но Йовчо, бледен и смутен, напразно се мъчеше да погълне нещо. Ту откопчаваше, ту закопчаваше онова копче и не можеше да се спомни втория куплет. Запъна се наново и пак спря. Една мъчителна минута се проточи. Пак се напъна да каже нещо и хъката, мъката и пак спря. За да спаси положението, даскал Минчо плесна с ръце и извика. Стига вече, Йовчо! Стига, момчето ми! Бравос, бравос! Хайди си сега! Айде, стига! Абре, как ще си иде, бе, даскале? Извика майка му. Нема да си иде! Знае си го детето! От 2 недели му го декламира и си го знае на вода. Мама, спомни си нататък, как беше, бе, чедо? Не мъчи детето, булка, намеси се и попът. Човека е и обърква се най-паче. Нека си иде сега, па друг път пак ще ни го каже до конец. Бре, дядо попе, казвам ви, на вода го знае, бре. Ушите ми беше приглушило. Къде ще си ходи? Очко, маминото, сега нататък. Малкият стоеше като втрещен. В ушите му бръмчаха рояци уси, гърдите му се подигаха често и нито чуваше вече учителя, който му подсказваше от кулисите, нито виждаше нещо. Боже! Мамке! Хленцаше права буля пена и се удреше с 2 ръце в главата. Мари, пуста, моя празна кратуна! И аз го знаех, Мари! И аз го знаех това пусто стихотворение! От него го бех научила! Ама идва ли ми сега на умът? Абре, Йове! Абре, майка! Забрави ли го, бре, сине? Йовчо нито и помръдваше. Той си стоеше с прибрани ръце, като закован на пода. Само очите му почнаха да клепкат често и една едра сълза се търкули по лявата му буза. В едната си ръка стискаше силно откъснатото вече копче. Бре, думай, бе, Йове! Казвай, бре, тапако! Безнееше буля пена. Казвай ли се пръждосвай да не ме срамиш, бре? Гиди обеснико! Гиди въжернико, проклети! Аз да му правя попара всеки ден и млин да му точа, а той да ми стои като пукал на среща. Казвай, де! Ще казваш ли? Гиди тиквенико! И като пресегна с дългите си ръце, хвана го за новата антерия, свали го от сцената в поповите крака и почна да го налага с юмруци, където свари. Първият акт от вечеринката беше приключен. Само завесата не се сетиха да спуснат. Тъй си остана тя,